Заедно с мен на срещата бяха министърът на външните работи на Великобритания Борис Джонсън, други настоящи министри и секретари. От страна на другите преговарящи, демократичната юнионистка партия на Даунинг Стрит бяха лидерът и Ален Фостър, заместник-председателят на партията Найджел Дотс и други членове. Ако демократите дадат своята подкрепа, това ще позволи на Мей да управлява с малцинство, тъй като нейната партия спечели едва 318 места на предсрочните избори или с 12 по-малко от местата, необходими за абсолютно мнозинство. Премиерът на Великобритания е подложен на насилен натиск, включително от съпартийците си след слабият резултат. Собствените привърженици са на мнение, че тя трябва да промени и политиката си по линия на Брекзит, с повече внимание към последствията за бизнеса от него. Очакваната сделка не е лесна и за демократите от Ирландия, тъй като обвързването им с Мей може да дестабилизира северната част на страната.